Здравейте! Ще ви представя една тренировка, която ще натовари цялото тяло. Тя е подходяща за начинаещи и средно напреднали. За нея не ви е необходима абсолютно никаква екипировка, така че никой няма оправдание да не я направи. Да започваме. Първото упражнение, което ще ви покажа, са лицеви опори. Те са с начинаещи и средно напреднали. Ако искате да го направите по-лесно, просто вместо в позиция лицева опора, застанете на колене. Следващото упражнение, което ще ви покажа, е за гърди и трицепс. Подходящо е за начинаещи и средно напреднали. Варианта, който ще ви покажа, е за средно напреднали. Ако искате да го направите по-лесно, просто повдигнете краката си на някаква висока поставка. Следващото упражнение, което ще ви покажа, ще натовари гърба. Нарича се гребане. За него ще ви е необходима някаква минимална до средно умерена тежест. Може да използвате леки гирички или ако нямате налични, може да използвате минерална вода, както ще направя аз. Ще ви покажа комбинация между две упражнения, с които ще натоварим бицепса. Едното е повдигане с завъртане за бицепс, а другото се нарича чукчета. Ето как изглеждат. Следващото упражнение е сгъване за коремна пейка, като може да използвате абсолютно всяка удобна за вас повърхност, например леглото вкъщи. Упражнението сгъване за коремна пейка акцентира повече върху предната част на коремните мускули. Следващото упражнение, което ще ви покажа, акцентира повече върху страничната част на корема. Ето как изглежда. За да го направите по-лесно, просто сгънете малко повече в коляното или не вдигайте кръка си високо. Следващото упражнение, което ще ви покажа, се нарича паяк и натоварва абсолютно всяка част на тялото. По-подходящо е за средно напреднали, но след него ще ви покажа и по-лесен вариант. Ето как изглежда упражнението паяк. По-лесен вариант на упражнението паяк, върху който лесно може да надграждате, е планка или на български дъска. Ето как изглежда и то. Ако този вариант е прекалено лесен, просто сложете някаква тежест в долната част на гърба си. Представям ви още една комбинация от две упражнения, които ще натоварят добре цялата долна част. Ето как изглежда система.
Следващото упражнение се казва напади и натоварва почти цялата долна част. Ето как изглежда и то. Следващото упражнение ще натовари задната част на бедрата. Ето как изглежда и то. Това упражнение може да се окаже предизвикателство за някой, затова ще ви покажа още по-лесен вариант, който може да бъде изпълняван от абсолютно всеки. Следващото упражнение, което ще ви покажа, натоварва глутеуса, често пренебрегван мускул от мъжката аудитория. Ето как изглежда и то. Още една интересна разновидност, която може да опитате, и да завъртите пръстите навън. Ето как изглежда втория вариант. Ако още с мен, поздравления! Ще завършим нашата тренировка с кардиокомплекс, който е изключително лесен за изпълнение и в същото време ще изгорим много калории. Ето как изглежда и той. Ако клипчето ви е харесало, се абонирайте за канала, така ще имате достъп до следващите тренировки, които сме ви подготвили. Също така, ако имате каквито и да въпроси, ги задайте в коментарите, ще се постарая да отговоря на абсолютно всеки. До следващия клип.